Метроподаването. Успя Пламен Димов да скочи с глава и да изчисти. Александър Василев с не лош опит, макар и да нямаше кой знае колко сила в удара му, почти от място. Ето го и подаването. Хубаво центриране, удар с глава на Живко Атанасов над вратата. Хубаво подаване за Велислав Василев. Той успя да запази топката в пределите на терена. След това и премина през футболиста на Етър. Остро центриране. Топката облиза горната града, който пресрещна след това в наказателното поле Велислав Василев. Именно от крака му топката рекошира и закачи градата. Много добро центриране на Александър Василев. Леко зад топката остана на Живко Атанасов, който пък не му позволи да я настрани от вратата на Мартин Величков. Фернандес. Том Василев добре се получи комбинацията между двамата. Мазир Сула! Много хубаво изпълнение, но над вратата премина топката. Василев се включи от задна позиция, комбинира с Алекс Фернандес, който намери Мазир Сула. Много хубаво попадение щеше да бъде това. От границата на наказателното поле с техничен фалцов удар. Напротив, опитват атаки, опитват комбинации най-вече с Мартин Тошев. Ето го и него. Тук за сега няма засада. Колю Станев е с топката. Удар на Станев в очертанията на вратата. Но отново Етър показа, че опитва да атакува, но не го прави по най-добрия начин в завършващата фаза. Амбициозно изпълнение сега на Александър Василев. Още един път обаче изпълнението му е неточно. Напротив, опитват атаки, опитват комбинации най-вече с Мартин Тошев. Ето го и него. Тук за сега няма засада. Колю Станев е с топката. Удар на Станев в очертанията на вратата. Напротив, опитват атаки, опитват комбинации най-вече с Мартин Тошев. Ето го и него. Тук за сега няма засада. Колю Станев е с топката. Удар на Станев в очертанията на вратата. Колю Станев един на един срещу Александър Василев. Добро действие на Колю Станев. Мартин Тошев към Колю Станев. Шанс за Етър! Града! Отново възможност за Димо Бакалов. Удар над вратата. Колю Станев един на един срещу Александър Василев. Добро действие на Колю Станев. Мартин Тошев към Колю Станев. Шанс за Етър! Града! Отново възможност за Димо Бакалов. Удар над вратата. Колю Станев един на един срещу Александър Василев. Добро действие на Колю Станев. Мартин Тошев към Колю Станев. Шанс за Етър! Града! Отново възможност за Димо Бакалов. Удар над вратата. Шехредин Бухолда трябваше от един метър да отбележи. Отново ще видим ситуацията. Мартин Тошев много технично подаде към Колю Станев. А тук Бухолда просто трябваше да насочи топката в очертанията на вратата. Много добра комбинация между Колю Станев и Мартин Тошев. След това Бухолда трябваше да отбележи в очертанията на вратата. Още един шанс за контратака. Подаването е за Мартин Тошев. Той ще достигне до топката. До този момент обаче не разполага с кой знае каква подкрепа. Центриране на Тошев! Рикошет! Удар на Бухолда от въздуха над вратата. Мартин Тошев, който рикошира в футболист на Черно море и придоби траектория, която нямаше да доведе до гол. Все пак Иван Дюгеров реши да избие топката, направи го на крака на Шехредин Бухолда. Василев, Мазир Сула. Велислав Василев очаква подаване, получи го в наказателното поле. Ще опита, може би, удар. Ето го и него! Встрани от вратата.